Това не го знам какво е. Имам чувство, че за първи път го виждам. Това го знам какво е. Или така си мисля, или така го наричам. И това го знам какво е, в което пише: слуга, една прозична дума. В известен смисъл всички хора са слуги, само че не всички признават това. В известен смисъл. Здравейте, слуги! Да услужим на книгата, като я разведем малко из парка. Да послужим на тялото си, като го разведем малко из парка, да подиша чист въздух, да вземе тон в живота, да настрои цигулката, на която цял ден ще свири или ще се учи да свири. Да се порадваме на красотата, на чистия въздух, на енергията, която сега ще презаредим. Аз за мен, вие за теб, слуга. Има ли доволен слуга? Служене. Нима не сме слуги на децата си, на внуците си? Нима не сме слуги на парите? Слънце. Чист въздух, енергия, живот. Наоколо е пълно със живот. Реално ние служим и на живота. Нашето слугуване е вторично, защото живота е една енергия, която минава през нас, която ни оживява. И ние почваме да приличаме на живи. Но това е просто проявление на енергията на живота, не е самата енергия. Ние сме използвали енергията . Тя ни е послужила да може да се движиме тук. Чуйте. Какви ги нарежда? И то служи на пиленцата малките. И на него му служат пълно с комари. И те служат и изпълняват някаква функция в мирозданието, което ние не знаем, но ние ги убиваме. Комар. И по този начин нарушаваме един от законите в битието, който казва: не убивай. Той не казва: убивай комарите, но не убивай децата си. Казва: не убивай.
какво трябва да знаем днеска? Трябва да настроим цигулката си добре и трябва да знаем, че сме слуги на човека. Ние не сме човека, ние сме слуги на човека. Ние сме проявление на човека, които даже не знаят какво е човека. И се именуваме с тази дума човек. Законът на служенето. Който ми служи, нека ме следва. И докато съм аз, там ще бъде и моят служител, а който служи на мене, него ще почете моя отец. Много сложно. Но всъщност ние точно това правим. Ние служим. Само че не на него, а на внуците, на децата, на работата. На земята. На аза. На тази синтетика, която ние наричаме аз. Тези книги ги разпространяваме безсребърно. Това са учебници. Учебници за велики същества. Които се учим да бъдем по-добри. Да бъдем по-умни. Да бъдем по-здрави. Едно време, когато бях извън земя, защото сега въобще не съм, значи сега гледам земята, е така малко отгоре, но не съм извънземен. Замъглен ми е погледа. Ми казваха, когато отидеш на земята, не пипай нищо, а пипна нещо, абе не я пострада. Обаче, аз си отвлеках вниманието и пипнах. Так, веднага пострадах. И сега, тук съм, страдам, Адам, обаче, радвам се. Радвам се. Радвам се, радвам се. И това е страдание с обратен знак. Това е най-малкото страдание, което се нарича радост. Белите братки и сестри танцуват. Да ги поздравим. Да им се израдваме. Здравейте, драги слуги! Нека служим. Ама да служим осъзнато. Да служим. Слуга, ето една прозаична дума, която ни изобразява най-ниското обществено положение. Най-ниското обществено положение. Да! Здравейте, най-ниски обществено положителни неща. Същества. Това е джанка, която някой е посъдил, но не съм аз. А това е липа, която скоро ще замирише, ще цъфне и ще върже. Тя е вързала вече. С това нещо
драги мили слуги, ще завърша да се научим да служиме. На кого няма да ви кажа сега, но вие ще се досетите ден. До следващия клип. Благословен!